Преди да тръгнем към чудото, да видим, вързваме ли се ние на чудесиите в Божия свят. Пускаме ли ги да влязат през вратата? Каним ли ги на гости? Или първо ги викаме при нас, а после ги замитаме по чергата, да не се срамим пред комшиите? А чудото е явление лисичесто, с лъскава златна опашка и дяволит поглед. Но не от дявола е то, а от Господ Бог. Ние Господа Бога опитахме да тикнем в килера, да не плашим с него орталъка, ама Бог е голям, не може го побра в зимника, не. Че там е влага, ще се разкиха, ще се роти цялата къща и пак да ни гледат хората пуста оправия. И разбра Бог, че не го пускаме в хилавите си къщи, така че се пак на небето. Но гледа ни той с големите си очи, денем слънце, нощем луна. И като се затъгува за нас Господ Бог, праща ни шумни световници, Божиите свои чудесии. Чудото е опасна тема. Там е работата, че ако хората вярват, защото са преживяли чудо, вярващите ще бъдат малцина. Дори за невярващите, дори за онези, които никога не се обръщат към Бога. Бог се интуира като онова, което е подир всичко, което е действително и което е възможно, следователно Той е чудото. Той е чудесният. Той е онзи, който е невъзможно да е, но е. Представете си, например, наш близък е отворен от лекаря, тялото му е отворено и се вижда рака, е изял половината от неговите вътрешности. Няма как тези вътрешности да се възстановят. Тогава се изтръгва въздишката. Ти, който си невъзможен, бъди. Това, което е невъзможно, нека да бъде. И това е собствено въздишката към Бога, която за първи път се изтръгва от гърдите на страдащия. Всичко това около нас е чудесно, то е прекрасно. Има случаи, има мигове, в които виждаме цялата негова красота, цялата негова абсолютна обоснованост. Изведнъж усещаме, че това не е случайно, че нито то е случайно, нито ние сме случайно в него по някакъв начин. От друга страна, ако Бог е, пак казвам, само чудото, ние ще можем да чуем този горчиво разочарован глас на невярващите. Ние не сме сподобени. Ние не сме чули гласа на чудесния. На нас чудо не се е случило. Ние сме разделени с вас. Вие сте посветени, преживели сте нещо. Ние не сме го преживели. Ако обичате, оставете ни на мира.
Ситуацията между вярващите и невярващите е безкрайно сложна. Възниква въпроса защо Бог отговаря на някого, а на някого не отговаря. Защо с някого извършва чудо, а други го сякаш пренебрегва. Аз винаги съм си мислил така обаче. Ако някой иска да се убеди предварително, че Бог съществува и едва тогава да се обърне с молитва към Него, той е в осъдена ситуация. Дайте си сметка, че нашето битие не е обезпечено битие. Би могло да се каже метафорично, че ние всички сме поставени върху вода. И ходим върху вода, трябва да ходим върху вода. Днес може би ни изглежда, че земята под нас е твърда, но ние знаем, че във всеки един миг можем да се срутим. Някаква молекула може погрешно да се придвижи в нашето тяло и ние ето сега в този момент да престанем да съществуваме. Всичко винаги може да се случи. Връзките ни не са обезпечени. Нищо не е обезпечено. Ние ходим по вода. Ако осъзнаеш колко е необезпечено нашето битие, ти ще трябва да застанеш в ступор, да не можеш да направиш нито една крачка, защото ще трябва да ходиш по вода. Другата възможност е да тръгнеш. Да тръгнеш и да подадеш ръка. Много е интересно, че повечето хора правят това, без даже да си помислят за Бога. Тоест те постъпват по някакъв начин като светия апостол Петър. Тръгват по водата, протягат ръка. Аз искам да кажа, само ако тръгнеш насляпо и протегнеш ръка насляпо, само тогава имаш шанс насреща ти да ти бъде подадена ръка, да ти каже да, ела, аз ще водя по водата. Роден съм на 19 октомври 1949 година. Сега това по новия календар е деня на Свети Иван Рилски. Казвам се Георги Гечев. Аз съм потомство майстор гранчар. Всъщност, от всичко най-много съм обичал да пътувам на автостоп и на младини бях хипи. Непрекъснато от пролетта до есента излизах от къщи и пътувах на автостоп. Най-много обичах да пътувам безцелно. Изобщо не те интересува къде отиваш. Спомням си и набелегнам как ограждаха църквите с милица, за да не ходи никой на църква. И тогава не бях вярващ, но не можеше да се пропусне на инат да отидеш на църква. Като гледах да го направя демонстративно, да се разбрали и в училище, много се гордех, че съм изключен от комсомола. Изключен съм и от пионерската организация, от комсомола и това ми беше голямо удоволствие и бях се запалил да разбера теорията на относителността на Айнщайн. Това е материя недостъпна за лаик и ужасно трудно ми беше да разбера само за какво става въпрос. Но тогава станах колко е сложен света и че всъщност до някъде може да се обяснят законите на Вселението, само до някъде, но
самото съществуване на живота и на разума, те са много над това. Всъщност, най-голямото чудо и чудото на чудесата и най-необяснимото, това е самия живот. Самата вяра, това, че си станал вярващ, е чудо. Беше ми кръстов ден, бях постил и много хора имаха видение същото, което и аз разказваха. Ами самият текст от Евангелието го виждаш като на филмче, цветно. Хората бяха толкова големи, бяха точно там, където е кръста. Видях тайната вечеря, как го арестуваха Исус Христос, как го разпънаха до погребението и мироноските, когато дойдоха. Просто щяха да ми изкочат очите от удивление, от очудване. Може върху иконата да сложиш буркан. Остане такова нещо. Толкова неграмотна работа. Вие пишите грамоти, па грозите тук само. 2 години и половина живях в Петрополския манастир и една нощ там сънувах много странен сън. Едно безкрайно, абсолютно празно пространство, в което няма нищо, само една хем бяла, хем много топла светлина, толкова наситена, че всеки момент очаква да се стесни. И един глас се чуваше, много красив баритон, говореше проповед. Чух следните думи, които не мога да забравя. Защото казано е, че Господ от нищо не се нуждае. Всичко има. Цялата вселена е Негова и така е. Но все пак Господ се нуждае от нещо. Нуждае се от това да ти я даде, да ти помогне, да те спаси, за да може да насити безмерната си обич към теб. Тази обич, която го е накарала при нас като човек да дойде и така жестоко да пострада за нашите грехове. Затова трябва да живеем непрестанно, осъзнавайки безкрайната Божия обич към нас. Но да знаем, че Господ точно така обича и другите хора. И затова и ние трябва да ги обичаме. И да се опитаме и ние със всичките си сили да обикнем Господ. Защото ако на любовта не бъде отвърната с любов, тогава любовта остава безплодна. И ако направим така, че Божията любов да остане безплодна спрямо нас, тогава не само, че причиняваме скърби на Господ за това, че ни губи, но и сами себе си погубваме като едни съвършени глупаци, каквито много често сме ние хората. Дай ми една цигара. Най-важното е да получиш Божията милост. Една от двете ми мечти в живота е да отида на Света гора, Атонския полуостров, и другата е да отида в Йерусалим по светите места. Казвам се Емил Станимиров,
Роден съм в град Бухово. Завършил съм средното си образование също в Бухово. Тук и срещнах съпругата си, Снежа. Дълги години съм работил в уранодобива, който е в нашия град. След това, по стечение на обстоятелствата, почнах в посолството на Руската федерация и до ден днешен работя там като сътрудник. И мога спокойно да кажа, че именно това, че почнах там работа, живота ми се промени изцяло. Благодарение на дипломати от посолство, за пръв път преди много години попаднах на Атон. Тогава беше много трудно човек да попадне там. Чакаше се с месеци, дори с години, за да се получи разрешение. Попаднах там и това, което го видях, ме промени изцяло. Човек, който има храбростта, способността, който рискува, който има спокойствието, който има великодушието, който има базисната надежда да каже да буде воля твоя, тръгва през водата и научава. С чудото е свързано нашето собствено обръщане. Тези, които не са родили във вярата, така да се каже, не са повярвали още от най-ранната си детска възраст, ако си дадат сметка, ще разберат, че това, което се е случило с тях, е някакво чудо. Времето, което бех на Атон, аз се чувствах съвсем друг човек. Дори нещо да ме болеше, дори имах някакви незгоди, там всичко отшумява, не може да се... Човек се променя. След четвъртото, петото посещение на Атон, и аз съм такъв човек, когато имам пред себе си най-вкусната храна, най-хубавата напитка, не ми е вкусно, ако не я споделя с някой. Така ми е, природата ми е така. И там, като бех в Атон, дразнаше ме това, че ето, аз съм тук на Атон, обаче около мен няма хора, никой не може да почувства това, не може да го разбере. И ми се роди идеята малко късче от Атон да имат достъп и хора, които не могат да отидат там. Да не говорим за мъже, но и за жени, които въобще не могат да отидат. И затова реших да направя всичко възможно. Въпреки моите, тогава да се каже, не разполагахме с много пари. Бех решен на всичко, дори да взема назаем, но да си осъществят това желание, мечта и да донеса на хората едно късче от тази света земя, да могат да имат всички достъп до нея. Трябва да вярваш, за да получиш. Не можеш преди това да си се убедил и да си получил, тогава да повярваш. Няма такава ситуация просто. За да повярваш в Бога, трябва да имаш доверие. Не можеш да имаш доверие на базата на една предварителна убеденост, че има Бог. Ти се убеждаваш, че има тогава, когато тръгнеш, тогава, когато извикаш Господи, помогни ми, защото аз по вода вървя, тогава имаш шанс да получиш ответната реакция. Това е драмата на вярата. Това е своеобразното мъжество на вярата. И прощение прегрешений наших,
посланието на Светия апостол Павел до евреите чтение. Ноте, братя, както освещаващият и освещаваните всички са от едного, затова той не се срамува да ги нарича братя, думайки, защото наистина не от ангели приема естество, а от потомството Авраамово приема, защото длъжен бе да прилича по всичко, що се отнася до Бога, за очистване на греховете на народа, защото Крашка сам претърпя, като библейско личността до Авраам. Аз си взех книжката, рано да намираха пълня, по-еврейски налична витъзда, която има пещитора. Ние трябва да благодарим за всичко на Бога. Няма нито едно от нещата по нашия път в вярата, което да е наше дело. Целият парадокс е, че няма и нищо, което да е без наша свободна воля. Защото така както Бог ни води от самото начало, така ние сме онези, които могат да свърнат от пътя във всеки един момент. Има най-различни чудеса на срещата. Напоследък си мислих за оная прочута сцена в Деяния на апостолите, в която Савел, бъдещия Павел, среща по пътя за Дамаск Бога във велика светлина и се обръща. И от Савел става Павел, и от гонител става апостол. Спомняте ли си какви са думите, които Христос произнася? Той казва: Савле, Савле, що ме гониш? Какво казва той в този момент? Той изведнъж открива Савел на него самия. Савел до този момент не е знаел кой е. Има една невероятна мисъл на блажения Августин, който в своите изповеди казва, обръщайки се, говорейки към Бога, казва: ти през цялото време беше близо до мен. Аз бях обаче далеч от себе си. На този етап не ходех на църква, нали, но не бях толкова вярващ. Благодарение на моята съпруга, постепенно почнахме да постим всичките 4 пости. Почнахме да четем литература, да влизаме по-надълбоко в вярата. И това отиване и връщане, моите близки и те го почувстваха, този благодат, който го донесах. Просто трудно е да се опише. Много трудно. Радост, спокойствие. Трудно е ми да го обясна какво става с душата на човек, който е там и който след това се върне тук. Първите няколко дена почва да се явява в съня нещата, които си ги преживял. Втория месец почва като на филма Валента през деня да ти излиза нещата какво е. След това, след 3-4 месец, нищо не е в сила да те спре да се върнеш. Просто такава страшна сила те тегли да се върнеш. Това не е само с мен, това е с почти всички хора, които са били там. Първата ни спирка беше в сръбския манастир Хилендар. Показаха ми и на сръбския крал ковчега от чисто сребро, който е загърбил цялото богатство, загърбил е всичко, държавността и станал монах и е починал там като монах в Хилендарския манастир. И действително се докоснах до едно чудо, което монасите, нали, не на всеки го показват, на мен ми го показах от самия сребърен ковчег, който е масивно сребро. Отвътре от ковчега беше изникнала лоза, която е около 150 години лоза от самия ковчег, която е пробила лоза 2-метрова стена на храма, излезла е на улицата на манастира и е някъде около 100 метра дължина. Бех допуснат до 12-те монаси, които четат непрестанната молитва. Всеки монах чете по 2 часа молитва и живеят в едни скали, които са скали, има 12 пещери. Без да се виждат един монах с другия, знаят си точното време, когато свършва един монах, почва другия. И
е казано, че ако престане тази молитва, непрестаната молитва, това ще е края на света. Бях се помолил така на Света Богородица. Не, че съм много достоен, обаче ако това е истина, ако тя наистина помага на хората, нека да направи някакво чудо и пред мене. Но и някой ще каже, това не е верно. Но в крайна сметка не мога да викам хората, да им казвам, ето това е чудотворна икона и да ги лъжа. Просто това свещеническа съвест не бива да го допуска. Аз по принцип съм грешен човек, не извършвам чудесата, напротив, аз също се нуждая от някакво чудо, което да служи с мене. Явно Света Богородица проявява своята милост към хората, които идват да се покланят. Тази икона в Бухово, която вече 10 години тук, научих от книжката с нейните чудеса и с голямо търпение няколко дни трябваше да изчакам, за докато мога да дойда. Много е красива, но тя излъчва благодат и прави чудеса, затова идват толкова много хора. За тези чудеса не бива да търсим обяснение, то си е Божията благодат. Тях можем да разберем толкова, колкото една котка би могла да разбере как работи телевизора. Кой разум ще отговори как това е могло да стане? Аз мисля, че никой разум не би могъл да отговори, именно ако се подчинява строго на собствените си критерии. И значи, като се изкачва разума по стъпалата, стига до върха и тогава действително скача отвъд себе си, защото сам се убеждава, че стълбата стига до някъде и оттам нататък почва чудото. Ще ми подсказвате, че я малко забравям. Да почвам? Надежда Димитрова Стойчева се казвам. Родена съм в Гурково, Ботевградско. Тук съм дошла на 17 години, а сега съм 78. Почнах работа на предприятието Редки метали и така ожених се тук, останах тук. Деца проимах, отгледах, ожених и така старецо ми почина, а аз съм самичка. Годините, казах ли ги? Казах, че я забравям малко. Нищо не знам. Ходила съм 2-3 пъти, ама
на богослужението е, кога я изнасят. В петък я изнасят днес. Днес ли беше петък? Да, в 4 часа. О, сега нямам крака, нямам сила да ходя. Едва хода до магазина, взема си хлеб или нещо друго. Какво? Нямам. Еми за помощ, да им казват, че помагал. Па дали е верно, не знам. Идват много хора и отдалече. Извикайте там, жената 4 деца има. Абе, тук съм се родил. Тук съм се родил. 1929 година. Тодор Георгиев Цветанов се казва. От 16 години се почнала работа на мината тук, мината. Имаше един овчар, който пасеше овците, там едно кладенче. Едно кладенче, което му направило впечатление едно кристалче и го взимата, го дава за изследване. И се разработва мината. Редки метали. Нищо не знам. Донесли се от Гърция се е донесли, ама къде и какво е, що е, не знам. Иконата, да. Иконата е върха и съм много благодарен. Това момче, който е бил... му забравих му фамилията. Ги донесе тази икона, направи върха за нея. Често, да. Много добре момчето, точно. Ние сме си набори с него, наборчета. Донесе тук иконата и помага на много хора. Казвам се Фикри. Живее 2 години, но обаче повече съм живял, ама 2 години откакто сгониха други хора. Живее и те ми търсят да паса на този блок. Най. И виждате какво е установката. От всекъде вали, като вали всичко, както всичкото и ми търсят и ме отсъдя за една голяма сума от 1000 и нещо. Няма къде да върна и в нашия край няма работа и... Да реших тук да остана и така. Ние често казваме, Бог е далеч, понякога се приближава. Има едно предупреждение и от тая прословута среща на Савел с Господа и от това, което казва блажения Августин. Възможно е не Бог да е далеч от нас, ние да сме далеч от себе си, ние да не сме при себе си.
Защото понякога срещата с Бога означава самоприсвояване, идване в свяст. Името ми е Елисавета и съм по професия стохастик. Стохастици са хората, които се занимават с вероятности и статистика. Като математик винаги съм мисля, че до истината се стига по пътя на съжденията. До всяка истина може да се стигне по пътя на разсъждение. Едва в вярата разбрах, че това не е така. През 90-та година заминах за Русия. Именно с това убеждение, че мога да позная истината чрез разсъждения. Заминах там на работа в РАН, Руската академия на науките, за написване на докторска дисертация. И там ми се случи събитие, което не можех да обясня с обичайните методи на научен работник. Нещо, което бих могла да нарека чудо. Всеки научен работник, преди да пристъпи към някаква тема, първо дефинира понятията, за да му е по-лесно съжденията. Какво ще наречем чудо? Може под чудо да разбираме събития с много малка вероятност, настъпването на събития с малка вероятност. Може това да наречем чудо. В математиката има един закон, закона на Колмогоров, или закона за нулата и единицата. Чудо е събитие с много малка вероятност, но положителна. Но ако приемем, че чудо е събитие с нулева вероятност, тогава настъпва. Има ли чудеса? Съществуват ли чудеса? Тогава аз смятах, че няма такова нещо, нали? Докато не се сблъсках, не изживях сама едно такова събитие с нулева вероятност. По това време, 90-та година до 93-та, беше много трудно в битово отношение в Москва. Заплатите на моите колеги растяха с всеки ден. Те бяха в размер на няколко хиляди. Моята заплата беше 300 рубли, толкова сколкото е договора между двете академии. Нямахме средства за живот. Затова трябваше да давам частни уроци. След един такъв частен урок отидох в магазина да купя лимони, защото детето ми беше заболяло. Той го уви в хартия и ми го подаде. Платих, прибрах се в къщи. И там, пред детето, отворих чантата и вътре в чантата имаше 2 лимона. Влязъл си в чудото на вярата, озовал си се на пътя за Дамаск. Чул си, що ме гониш, превърнал си се от Савел в Павел, но това не означава, че не можеш да се върнеш обратно. Винаги можеш да се върнеш обратно. Уви, така е. Ние знаем много добре нашата собствена нравствена несъстоятелност. Знаем онова, което църквата винаги е твърдяла. Ние сме удобосклоними към грях. Аз бях като... в първи момент нямах обяснение, бях като шокирана. Не знаех какво да мисля. Мина време, аз започнах да търся нови обяснения. Как? Защо? Аз имам роднини в Бухово. Зато и бързах веднага да се прибера вкъщи, да им се обадя по телефона и да споделя радостта си, какво съм научила, че има чудотворна икона в Бухово. Обадих се на братовчетка ми и тя с нейния тих, кротък глас ми каза: но како? Ние сме тези, които дариха иконата. Емил я донесе от Атон.
може би някъде дълбоко в мотивите на Емил да донесе, да дари иконата, е именно загубата на близки хора. Те си отидоха именно защото работиха в Кремиковци. Иконата помогна да спре Кремиковци да бълва черния, червения, оранжевия дим. Аз, например, от иконата на Богородица най-вече научих онова блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога, т.е. ще го познаят. Някак си ние сме свикнали, че знанието е нещо, което се постига с някакъв труд, с някакво натрупване, с някакъв атлетизъм, с някакви големи усилия. Христос ни казва, не това трябва чисто сърце. Богородица, особено нейният православен иконен лик, ни изправя пред един невероятен парадокс. Когато ти я погледнеш, виждаш, че това е един образ на човек, който не знае и една хилядна от всички неща, мръсни, гаднички, опитни, които ние знаем. В известен смисъл това е образ на една невероятна наивност. Невероятна. Дори чистият юноша, застанал по някакъв начин пред нея, знае повече за злия, разтленен опит на този свят, отколкото тя знае. Тя е недокосната в абсолютния смисъл. Този същия, който се изправя пред Богородица и която не знае нищо от това, което той дори в най-невинната си възраст вече е узнал, е същевременно един от хилядите, които тя знае. Тя знае всички. Всеки застава пред нея по някакъв начин и вижда. Тази абсолютно невинната и недокоснатата по някакъв начин ни има в себе си всички. Заставаш пред нея и ти си нейното дете, и ти си от нейното семейство, и ти си в нейното сърце. Казват, Богородица е сърцето на църквата и това е точно така. Христос е главата, Богородица е сърцето на църквата. Всички ние сме по някакъв начин в нея. Преди да си отвориш устата, знаеш, че тя знае какво ти искаш и какво си донесъл тук пред нея да хвърлиш, да се каже в музеята. Но тая любов строи и от иконата на Христос. Тя е точно, това е божествената любов. Клайв Стейплс Луис, един голям християнски писател, ни предупреждава. Да, Бог е любов, но това не означава, че любовта е Бог, защото любов има всякаква. Бог е любов, но не всяка любов е божествена, е Бог. Божествената любов по-скоро аз бих оприличил на следното. Представете си един баща, който има дете, което е родил не просто за да живее, не просто за битие, а за благобитие. Да се каже, задал му е някакво осъществение, което би искал то да постигне. И това дете, пораствайки, започва да се отклонява, да трупа грехове. То може да стане разбойник. Може да стане пълен разбойник. Този разбойника в очите на Христос е неговият син, който е станал разбойник. Но подчертавам, неговият син, който е станал разбойник. До такава степен, че този разбойник може да посегне на баща си. Може да го убие, може да го разпъне на кръст, както собствено са направили синовете с баща си. И в момента, в който го убие, той ще види на кръста две неща. Ще види своя архигрях, ще види предела на злото, на което е стигнал, и ще види обаче неразделно и неслято още нещо.
ще види, че дори това е понесено от Бога. Че любовта му е толкова безкрайна, че и това е понесено. Затова, ако някой разкаиващ се престъпник дигне поглед и каже: кой въобще може да ми прости след всичко това, което извърших, отговорът е: ето този може да ти го прости. Този на кръста. Вярно е, че любовта е най-голямата християнска добродетел. Аз винаги съм си представял буквално физически изпепеляващата сила на тая любов. Говорят, че свети Йоан Богослов, четвъртия евангелист, автора на Апокалипсис, на края на живота си, а той си отишъл от този свят изключително стар, беловлас, вече престанал да говори каквото и да било друго и повтарял непрекъснато с тих глас едно единствено нещо: че да, обичайте се един другиго. Аз си представям следователно един човек, който е извървял пътя на християнската любов до край. И си го представям точно така, с буквално изгорели от огъня на любовта коси. Нали? Бели не в смисъл на бели от старост, а в смисъл именно, така да се каже, изгорели от мощта на любовта. Това е човек, който е видял Бога в неговата сърцевина в Апокалипсис. Че да, обичайте се един други, го е мълвяла устата на този 90 годишен човек, който е преживял последните десетилетия като изгнаник на остров Патмос. Тотално, така да се каже, освободен от света. Ма тотално. Никой вече не може да си представи, никой не може да стори нищо на този човек. Какъв Нерон, какви гонители, какви нажежени железа на този човек, който е преживял, така да се каже, нажеженото желязо на божествената любов и на божествения възторг. Много хора са носили морално учение, много хора са внасили закони, много активисти са работили за подобряването на света, но една така сублимна радост никой не може да донесе на този свят, че е дошъл края на края, че смъртта се е свършила, че има окончателен отговор, че има абсолютен смисъл, че и най-дребното нещо има смисъл, че има поглед, в който всичко е до край и завинаги осмислено. Тези неща трябва да бъдат припомнени от християнството. С тях християнството ще се върне в сърцата на хората, ако си припомнят тая радост. Тя е трудна радост и именно е свързана с любовта. Не сте ли забелязали, че съвременният човек все повече го е срам да бъде екзистенциален? Срам го е да се срути, срам го е да говори. Брониране по някакъв начин. Няма желание да изкара дълбините си. Живее в един свят на невероятно стеснение от общуването. Той затова не се среща. Защото ти, за да се срещнеш, трябва да излезеш на друм. Трябва да почнеш да дишаш. Ето от това обаче съвременните хора се боят по някакъв начин и затова ще кажат: чудо голямо. Как да не е чудо голямо? Изключително голямо чудо е. Изключително голямо чудо. 2000 години и кусор камбаната бие всеки ден в чест на онзи, който Юлиан Отстъпник, Ницше наричат оня галилеянин, който успя да измами целия свят. Добре, айде дори това да ме. Как успя да го направи? Как? Какви ли не режими са смачквали с валяка си земята и тая камбана продължава да бие. Тя надживя вековете на тоталитаризмите, на робствата, на окончателното и пълната победа на не знам какво си, и крушението на друго. Отмина като вятър. Няма го вече. Духна го и няма го вече. Няма ни комунизъм, ни нацизъм, нищо. Така. Как изчезна? Никой не знае. Ето така. Дойде им края. Развяха се като дим. Няма ги вече. Мястото им вече ги не познава. Камбаната продължава да звъни. Сега, ако това се нарича чудо голямо, да, чудото е голямо. Аз така мисля.